В днешното видео ще разберем дали X-Pro автолака ще се справи с тези дръскотини и какво ще е действието му върху този детайл с паднал лак. Останете с нас, за да видите резултатите. Започваме с X-Pro обезмаслител, като ето виждате, че той също така ни показва и кои от щетите ще бъдат заличени. Това е стара боя, може би с малко водна шкурка, желателно да се почисти преди да се обработи с лака. И тук при щетата с падналия лак е желателно да свалите корите. Отново с малко водна шкурка може да ги търнете за по-добри резултати. И влизаме в действие с X-Pro автолак. Подготвени са детайлите за нанасяне на лака. Взимате апликатора, напояте обилно, без сухи краища. Ето по този начин работете винаги при приятно време, без да се очакват валежи. Панелите преди работа да са хладни на допир. Напоявате обилно, разнасяте добре лака и обърнете внимание за резултатите. Поддържате апликатора добре напоен през цялото време и разнасяте, като поддържате добре напоен апликатор. Това ви е играта. Оставяте го да се самонивелира в рамките на 1-2 минути, зависи от времето. И ето, обърнете внимание какво може X-Pro автолак. О, да. Топ. Топ. Обърнете внимание, започна да се самонивелира. Дръскотините вече са в миналото. И ето го е начинът, по който седи на изгорелия лак. В случая, когато имате изгорял лак, е възможно да се наложи да повторите един или два слоя, като повторенията се правят след 4-5 часа, след като е ствърдил първата ръка. Няма спомен на дръскотините. Дръскотини? Вижда ли си? Май и не. X-Pro. Вашето решение за гадните дръскотини и за отплющения лак.